Здравейте хора! Аз съм Габи. Аз съм Криси. Ние сме Криси и Габи 100 Pro. Малко е студено навънка. И духа вятър. Да. В момента сме на столицата на културата 2019. Да. Смисъл, аз не виждам никакви хора, ама готино. Да, след малко ще идем на сцената да ви я покажем. Да, Оле, много ма кефи светлината. Да, че има яка светлина. Да. Като за тъмно време. Да. Сега ще ви покажем някакви неща от главната и после ще идем на сцената и да. Тук разкопките, театъра. Супер яко е. Живот! Икона. Това е яко. Кефи ме. Хората ни наричат туристи, защото снимаме. Живея. Да, картина е яка. Да, екзит. Вахти якото. Тук имаше още две супер яки, сега ще ги покажем. Много клад камерата, ама ръцете ми треперат. Оле, колите са брутални, сега ще ви ги покажа. Тук ще снимам после при тази мечка. Вахтяката. Честно. Holy shit! Много е яко, човек! Брутално е! Хората си седят на топличко, за разлика от нас. Цветове. Ето Кристо го прави. Аз не мога да снимам. Добре. Много яко, нали? Здравейте хора, ние сме на workshop на Remi Coin. Тук сме с Remi Coin. Кажи нещо за себе си. Здравейте, не съм сигурен какво да кажа, освен че танцувам, радвам се на това, което правя и същевременно съм благодарен, че имам възможност да пътувам с това, което правя. Последвайте го в Инстаграм. Кажи си Инстаграм. Инстаграм ми е Remi TOIN. Здравейте хора, тук току-що бяхме на workshop на Remi с Иван, ето го Иван. Здравейте. И след малко ще снимаме Remi и другите, които ни преподават workshopите. И сега отиваме до магазина, защото много обладняхме. Умирам. Имам 10 минути да се наям. Да, само 10 минути. Така хора, Иван тук си взима да яде. Аз също. Хел. Малко е вредно, но така е. Иван само здравословно си взима. Не здравословно. И ще снимаме много интересни неща днес. Хора, здравейте! Отново взехме си да ядем. Ето Иван си взе. Тук с нас е известната, небезизвестната Герико. Герико, приятелката на Вирго. Гери, си какво става с теб днеска? Здравейте, всичко е под контрол. Бих се нарекла човек, който споделя енергията, човек, който споделя соса, както каза и Remi, както казва и Вирго. Така че, хора... Кажи нещо за Вирго. Мамка му, шибан кринч. Така, какво да ви кажа за Вирго? Всъщност, Вирго мога да кажа, че е един наистина упорит артист, наистина заслужава, той е това, което е. И мачка и соса. Сега кажи нещо за себе си. За себе си? Обичам да танцувам. Много обичам да танцувам. Не! Нямаме време, имаме 5 минути. За нищо няма време, буквално. Искам да сабскрайбнете. За Криси и Габи 100 Pro. 1000 Pro. Направо, искам винаги да се усмихвате. Хора, дори да когато се карате с някой, буквално, хора, няма смисъл. И винаги е 1000 Pro. Здравей, Букук! Шегувам се! Знаеш. Букуците минаха току-що.
гледат влога, Гери. И тази цигара махни. Хората гледат децата. Ужас, съжалявам деца. Съжалявам на всички. Така, просто дори някой да не ви харесва нещо, да сте съгласен. Просто кажи, окей, подмени го, предни си там, каквото искаш да прави човек. Просто не дей да обръщаш внимание на нищо, което те напряга. Просто не дей, няма се. Слушайте Герито, тя много разбира. Да. Да. Сега и той да се оглечи да разпръсне. Оле, какво да кажа? Ти кой си всъщност? Мачкай ги! Мачкай ги, Любе! Тук е Любо. Танцува супер добре. Да. Следвайте го в Инстаграм. Как е Инстаграмът? L.665. Моя Гергана е долна Иглесиас. Да, това забрахме да го кажем. Хора, бъдете себе си, не бъдете подвластни на мнението на някой друг, защото трябва да сте, както каза Реми преди малко, трябва да имате свой собствен соц и така. Бъдете чилха. Здравейте, тук с нас е Стефи сега. Тя, знаете всички, супер известна танцорка е в България. Нищо, че за някои хора времето е спряло. Кадърното не винаги е модерното и обратно. Малко е непонятно, не знам дали е гадно. Сега ми се е паднало да цепе, раздавай. Сега ми се е паднало да гепе, ставай. Искам моето си и си го взема, давай. Без да ми си плачеш на главата, я се бягай. Тя ще се представи и ще каже няколко неща за себе си. Здравейте, казвам се Стефи, от София съм, преподавам в залата на VS Dance, всяка събота и неделя. Имам си начинаещи, прекрасни, които се казват Soulmates. И това е. Може да ме следите в Instagram, в YouTube, в Facebook. Ме кажи си Инстаграма. Инстаграм СТУ българско FINKA. Ти кажи да се абонират за Криси и Габи 100 Pro. Абонирайте се за Криси и Габи 100 Pro задължително. Сигурна съм, че супер яките неща винаги ще ви показват и ще ви споделят. Да, вижте, ето сте, ще ви показвам и сега. Мен най-вече. Да. Шегувам се! Хора, workshop-а току-що свърши. Ето. И сега си тръгваме. Може би ще ходим на откриването пак, дето продължава, нали то?